О, здравейте! Вие сте в светът на Мони. Или, Ай Мони. Това шоу е специално за Натали Георгиева. И днес ще ви покажа някои неща, за да се запознаем. Между другото, аз съм Симона Стойчева, ако не ме познавате. Искам да ви покажа моя парфюм на Виолета. Купете си го, вече изляза на пазара. Въпреки че моят почти свърши. Вижте и моя телефон. Май телефон. И сега ще ви изпея и една песен. There underneath the I'm still the one you love, still the one you're dreaming of. Underneath the oh, I'm missing you so much, baby, let's not give it up. Вие бяхте в светът на Мони или Ай Мони. До скоро!